Не можеш ли? Дай 10 ми назад това. О, само че си твой лицо гърдеревка, нали? да. Тя вече 10, още 10 ми назад. И пусти ръчно, за да мога вървиш. Ама върти какво? Върти 10. А така, още 10, още. Дай. Аз е да ти сменям масло. Още малко. Стига, а така, върти лев. Върти лев, без да тръгнеш на никъде. Стой. Те това. Стой. Вие ще дал диференциала, по-меча толкова хъп дал. Дай леко назад. Няма ли много бавни тази Тойота? Дай назад. Дай малко 10. Така. Дай. Ти мина най-добре, май. Може би беше и Да, сигурно. Дай. Дай, да. Чака помощ ти, бе. Дай. Не. Стига. Я пак. Леко давай. Къде водиш, да няма никакви обсъждаш. Така. Важни моменти. Отчаяно да имаме това нещо. Маре, он снима. Стой! Върти леко, най-леко назад. Малко лев и назаде. Нема, он се качи нагоре, нема става. Няма какво направиш, маницата там. Стига, дай 10. И сега как ти си знаеш? Бело черно. 1, 2, 5. Давай. Нагоре. Как ти си знаеш? Бело черно, мръсна газ нагоре. Дай газ. Накъде? Стой, няма да стане, пак назад с лев. Даже още трябва. Ама върти лев, така, дай. Дай. Не, аз пуха. Стой. Пазен гърнет. Гърнурни го изкара сума по отзад. Дай на Сега камере. запълни гърнето с камаяк. На камере десен дай. И напред ще тръгаш. Напред трябва да тръгаш. Напред. Колега, айде пак върти така лев и назаде. Чекай сега. Дай леко назаде с лев. Стига! Дай малко 10. Дай бая десен, да паднеш в коловоз. Дай, не, бе! Браво, колега! Лево трябваше. Десен дай. Дай назад с десен и напред с лев. Стига! Дай лев и дай. Той ще бега с фероза. Лекото, защо ми биеш гитарата, какво ти направила, бе? Пускалия, бе. Давай, пускали ти гитарата. Защо така правиш? Не видя ли пред тебе е спрял човек? Добре, Ура, не е ли от джипа тази гума? Добре, не бегай! Ще ти го напомня. Майко е бак, това без диска, може да я мърдаш? Мисля, че вече нямам по-обрано. Кой няма неговата майка? Краси! Слезни я превести, бе! Качи си я върти 1 метър напред, ще ги е бахта! Не това, бе! Красио! Ти не можа да я чупиш, някой трябва да я чупи. Не това, бе! Слезни и превести гитарата си души джипа, бе! Както това е в борта,